Комплектите с тематични флашкарти са предназначени за индивидуална, партньорска, групова или фронтална игрова форма на обучение на деца над 3 години по околен свят, български язик и литература, математика, конструиране и технологии. Благодарение на интегралното съдържание и мултифункционалното приложение, дидактичните игри с карти стимулират познавателните психични процеси, развиват образната и словесната логическа дълговременна памет, разширяват обхвата и подобряват концентрацията. Устойчивостта на вниманието повишават обема и съдържанието на представите и понятията и увеличават речниковия запас по темата. С тези комплекти децата ще съставят изречения, ще правят кратки разкази, подадени картинки, ще учат звуците и сричките и ще се учат правилно да изговарят думите. Изборът на конкретна игра и частотата на повторенията и е зависи от възрастовите особености и нивото на подготовка на децата, а комплектите с флаш карти са подходящи за всички възрастови групи в детската градина и всички любознателни деца, които искат да учат и опознават света от рано.